Медиците преустановиха работа днес в 11 часа сутринта на спонтанен протест. Те не са получавали заплатите си за август, не е платен извънредния труд от месец юли. Заплати взимаме, обаче не пълни заплати и взимаме ги с закъснение. Миналия месец имахме 15 дена закъснение. Този месец казаха 50%, че ще ни платят заплатите. И минали, днес сме втори, нямаме още заплати, не знаем кога ще ги получим. Ние не протестираме срещу управата на болницата, срещу счетоводители и така, защото те наистина няма откъде да вземат парите. След като здравната каса ни не дава с тия клинични пътеки. Ние протестираме срещу системата. Освен от липса на заплати, лекарите се оплакаха и от липса на медикаменти. Към момента запасите на болница Света Екатерина ще стигнат за една седмица, смятат лекарите. В детско отделение липсват и животоспасяващи медикаменти. Няма метилпреднизолон в аптеката, няма антибиотици. Как се работи така? На нас основните ни лекарства в детско отделение са антибиотици и метилпреднизолон. Не може. С вързани ръце се работи. Абсолютно. Как се лекуват деца без лекарства? За момента на запаси. Оттам нататък, като свършат тези запаси, какво правим? След като изразиха недоволството си, протестиращите посетиха кабинета и на управителя доктор Матей Матеев. Оказва се, че липсата на заплати се дължи на ниската заработка на болницата и високите дългове. 194 000 е фонд работна заплата на болницата. 194 000. За месец август ние от здравната каса сме получили 155, като ние сме изкарали със 7 000 отгоре. От тук нататък 50 000 ни липса, за да стигнем до 194. 50 000. Към момента общо дълговете на Димитровградската болница са 3 690 000 лева. От тях най-голямото перо е изплащането на осигуровките на медиците. Те са на стоеност 420 000 лева, но продължават да растат заради лихвите. След одит, новия управител на болницата е подготвил докладна до Общински съвет Димитровград. В нея се предвижда преструктуриране и сливане на отделения, както и евентуално съкращение на персонала.